Какво става, яки хора? Аз съм Веско Кърчев и сега ще направя елиминации. Епизод 4, утре очаквайте епизод 5 и 6. Ще видим на кого ще направя ревю на канала. И да почваме, но преди това искам да ви кажа, че аз ще направя и томбола с фигури на Лего Нинджаго, ама след няколко седмици, защото трябва да ми докарат нов комплект. И започваме. Елиминиране. Това е удобно не на гостено, ако е някой готин, много съжалявам. Аз наистина не гледам и ако е някой готин, наистина много съжалявам. Добре, сега отварям и елиминиране. Анна Джелева. Много съжалявам, Анна Джелева. Ето, тук нищо не е било нагласено. Анна Джелева. Много съжалявам. И да, ще изпратя някои фигури на Лего Нинджаго по Еконда. И така, до скоро.